Съвети за духовно развитие. Лекция номер 5. Старозаветни или новозаветни. Преди Христос хората бяха водени от Стария завет. Те имаха нужда от закони, наложени отгоре, и Мойсей предаде на хората 10 Божи заповеди. С идването на Христос се отбеляза нов етап в развитието на човечеството. Вече имаше индивиди, при които Божиите заповеди бяха навлезли дълбоко в съзнанието им и те живееха праведно, без необходимостта от външни закони, защото законите бяха станали тяхна вътрешна същност. С идването на Христос дойде и Новия завет, предназначен за тези именно праведни индивиди. Новият завет е по-висш етап в духовното развитие на човечеството. За да се развива духовно един човек, той трябва да си даде ясна сметка дали е старозаветен или новозаветен. Старозаветните са изостанали. Това са хората, които не изпълняват законите и порядките, както Божиите заповеди, така и държавните и моралните норми на обществото. Изпълнението на законите, нормите и разпоредбите от всякакъв род е много важна стъпка в духовното развитие. Вселената е подчинена на строги, стриктни правила и неизпълнението дори само на една наредба в една единствена точка някъде между звездите може да донесе вселенска глобална катастрофа по линията на верижната реакция. Затова редът, порядките, законите и дисциплината при изпълнението им са абсолютно задължителни, без каквито и да са изключения. Човек, който не спазва правилата на шофиране, пресича улиците където и когато пожелае, който се отклонява от наредбите, замърсява обществените места, не изпълнява законите на държавата, не спазва всички, без изключение 10 Божи заповеди, такъв човек е още старозаветен и може от сутрин до вечер да се моли, да медитира, да чете духовна литература, но няма да му се даде духовен напредък. Той не може да го постигне преди да стане дисциплиниран, новозаветен човек. На него не могат да бъдат дадени способности да борави с енергии, защото ще предизвика катастрофи. Напредналият духовно човек е абсолютно дисциплиниран, поддържа ред навсякъде, бори с хаоса и безусловно спазва законите и разпоредбите. И го е доказал с дълга, многогодишна практика. Без дълго доказателство за дисциплинираност няма духовно развитие.